Не бас, е тук си фърлях е така пред мене точно. Се качи ли го? Явай, ох! Ей, тоя като штука, бе, брат! Тоя като штука, бе, брат! Тоя от малко ще, брат! Тоя от малко ще, да казвам! Тоя като штука! В самото, в такова... Скъзим! Чаяте штрак! Я се обърнете за снимка! Айде! Нещо се размърда, нещо се случи. Басове ни атакуват. Тук що хванах един бас с голи ръце. Боби, я покажи и ти твоя. Засехохме се с Боби и направихме едно кръгче и хванахме тия два басмака. Моля без опашка, на Боби с опашка, обаче пак горе-долу най-големите басове, които може да видите в България са с този размер. Зверове, зверове.